Здравейте, приятели, както знаете, аз съм Мастер БГ и сега съм се прибрал от училище, точно преди малко. След това си хапвам мюсли и гледам телевизия. Днеска ще играем такова ферминг симулатор и на сервера. Така, yes. Сега точно такова от сега казвам, че почвам да се събирам първо за Бъфало. И чакай Бъфалото. Да, ще събирам за Бъфало, защото преди казах, че май ще събирам за Скорпинга. Да, аз казах това. Да, но не си заслужава, защото наистина не си заслужава. Защото ако взема това, мога да сложа в него 12 дървета, дига 20 и да, така нататък. И това плюс че има ремарке и може и такова да се чат дърветата от това. Между другото, взе си картофи и в момента само картофи съда. Нищо друго. Така. Не очаквайте много да говоря в този клип. Защото ям. Това мисля е много хубаво. На Данон. На Disney Channel да е. Даде и на Данон и на Disney Channel. Сега тук надолу. Имам 63 минути за Бога, това колко време ще ми вземем, бе. Сигурно сега ще трябва до другия край на света да го... това е канала това. Уау. Нещо се блъска отгоре. Само не срутвайте тавана, че мама после не знам какво ще прави. Забравям чувство, че се науча изкъртат тавана. Ма искат да може да си говорим от разстояние. Така. Сега вървим и вървим. Защо с Бога им 61 минути? Така сега тук пресрещам. Май разбирам защо. Или не. Авинчик, такова екатеричост. Искам да го гледам. Малко съм се го влечил. Просто видях, че тук Авин Чапноско сета има и за това. Авин и катеричостите. Бърках се, не. Това ли беше? Имам 104 000. Yes.
Така, в момента няма да говоря. Просто ще оставя на Лорка да свърши работата. И ще си ям мислито. И си увлича телевизора. Това е много хубаво. Така хора, отивам да си фъля това в коша и се връщам. Така, приятели, сега тук вече ще връщам. Сега тук вече се завръщаме. Още 6 минути ще правя клипа и свършвам. Може би докато засъда това. Много всичко. Така. И сега оставам пак работата на Лърка да се довърши. Така. Някой ден ще отида там горе и ще ми кажа на тия съседи да спрат да чукат, че тук не мога да се фокусирам.
Така. Сега ще засяваме като. Сигурно други епизод ще види как. Хора, виж сега. Взема бъфалото. Виж сега. И че е по-ефтино. Добре, дига по-малко. Това няма значение. Ама вижте, че тук има такова, където е на скорпинга. Плюс това има и ремарке. По-добре от това. Повече да искам. Това е много добре. Това на другото струва. След това къде се струва 56 000. Вижте. Значи. А всъщност, веднага след като събера бъфало, след това ще събера за това за един ман, за едно такова ремарке, за едно такова ремарке, за такова, за ето такава комбайна, и това струва 102 000 между другото. За такова, за първица, такъв хедър, огромен, такова. Може би след това ще бирам вина за това и това. И ще... Аз между другото, това е много готино. Мисля, това е малко. От това 86 000 малко. Това е 12 метра, а това е само 10, 12 метра. Ей, това би си взел още 5 такива. Още 5 такива. Няколко такива не. Такова не нямам. Ето такова ремарке от 110. Ето, аз не знаех, че такова има. Ето такова от 78. Ето такова от 142. Такова. Така, имам само 77%. Ама знаеш ли, този картоф, колко много пари точи? Това точи най-много пари от всичко. Хората клип ще бъде 15 минути и 10 секунди. Мале хора, това ще клип